Добър вечер, здравейте на всички. Тази вечер, докато се разхождах из планински курорт Пампорово, тъй като беше паднал сняг в последните 2 дни и снежната покривка около 50 см. И аз съм привърженик на снега. Се разхождах по една от улиците на Пампорово, която е по-задна улица, така да си каже. И тя не се опесъчава, а се разчита само на греблата на снеговините. Докато се разхождах и гледах към земята, се натъкнах на ето това. Това са следи от вериги. Това всъщност не е сняг, т.е. сняг е, но вече се е превърнало в лед. Както виждате, много трудно с ногти успявам да издълбая съвсем малък пласт от това. Вече според мен заледено формирование. Ето какво са направили веригите, след като са минали върху леда. Както виждате, дебелината му е около сантиметър и половина. Дори да не кажа и повече. Но веригите са успели да се вкопаят в снега и да осигурят необходимото сцепление на гумата, така че тя да продължи да се върти и колата да продължи да се движи, а на всичкото отгоре и да запази контрол. Ето, погледнете отблизо профила, който е оставил веригата върху снега. Това всъщност се получава, защото в крайна сметка, след като сложим вериги върху гумите, вече най-изпъкналата точка от колелото, това са веригите и съответно тежестта се поема първоначално, тежестта на автомобила, масата на автомобила се поема първоначално от тях и вследствие на това се случва това, че масата на автомобила се разпределя върху по-малка площ, което осигурява всъщност това съсредоточаване на теглото на автомобила върху по-малка площ, което спомага, разбира се, за това вкопаване на веригата в снега и в леда най-вече. В принцип, сред българските автомобилисти и шофьори битува мнението, че веригите са ефективни само на ново паднал сняг, тогава когато той е още не оттъпкан, тогава когато всъщност колата може да затъне. Аз не считам така от това, което виждам. Аз считам, че веригите наистина действат дори и на лед. Разбира се, ако не е много дебел леда, но всъщност считам, че дори в тези случаи, в които леда е дебел, достатъчно дебел, с достатъчно голяма твърдост, пак веригата би осигурила някакво сцепление, отколкото в сравнение с нормалното използване на зимната гума без верига. По принцип аз не съм привърженик на веригите, но тъй като те нанасят и може да нанесат вреди и щети върху гумата, но в крайна сметка безопасността е на първо място и считам, че веригите осигуряват. Веригите в класическия смисъл на думата, именно такъв продукт, който е съставен от
кръгли звена, свързани едно с друго. Не спреловете течни вериги, не снежни царапи, не нещо от този сорт. Така надявам се да съм бил полезен.